да ви прочета един текст от второто послание на апостол Павел към Тимотей, 3 глава от 1 до 5 стих. Ще ви повторя още веднъж за тези, които носят Библия и държат да следват заедно с мен. Второ послание на Тимотей, 3 глава от 1 до 5 стих. А това да знаеш, че в последните дни ще настанат усилни времена, защото човеците ще бъдат, забележете, невероятно конкретно и точно описание на наши близки познати, съседи, роднини, колеги, съученици, хора в държавната администрация, хора, които срещаме по улиците и с които ежедневно си взаимодействаме. Та те ще бъдат сребролюбиви, себелюбиви, надменни, горделиви, хулители, непокорни на родителите, неблагодарни, нечестиви, безсърдечни, непримирими, клеветници, невъздържани, свирепи, неприятели на доброто, предатели, буйни, надути, повече страстолюбиви, а не боголюбиви, имащи вид на благочестие, но отречени от силата му. От такива се отвръщай. Апостол Павел пише на младия Тимотей, комуто все още липсва опит. Първо, защото е млад и защото съвсем скоро е бил поставен да бъде настойник над няколко църкви, които се пораждат при първото мисионерско пътуване на апостол Павел. Така че апостола поставя един свой млад съработник, който е изключително духовна личност. В посланието към коринтините апостол Павел се оплаква и казва: всеки търси своето. Малцина са онези, които търсят Христово. Христовото единствено, Тимотей е на един дух с мен. Така че в едно от другите си послания за този човек ни се казва, че той е човек, който е търсил Бога, но въпреки това му е липсвал опит в пастирското служение. Апостол Павел се чувства задължен да сподели своите прозрения и своя опит на мисионерското поле заедно с него, и затова му пише писмо, за да го предупреди какви са хората, с които той ще се сблъска в последно време. Разбира се, когато апостол Павел пише това послание, съвсем не е имал в предвид, че то ще бъде четено в църква Възраждане 2000 години по-късно, и той със сигурност е имал непосредствения контекст, в който е живял и работил неговия съратник Тимотей. Така че, говорейки за последните времена, той му говори за хората, които са негови съграждани, които са негови съвременници. Та, младият пастир трябва да знае какви са хората и да разбере, че в обществото протичат нездравословни процеси, които ще накарат обществото все по-прогресивно да се разлага и да се разпада в своето богоотстъпничество. И колкото повече наближава края, толкова повече хората ще бъдат отречени от Бога, макар че имат вид на благочестие. Така че това послание важи и за нас днес, още повече ние живеем в много по-последно време от последното време, в което е живял Тимотей. Така че нещата, за които ни се говори тук, са много по-силни и много по-вопиощи, много по-лесно могат да се забележат в живота на обществото. Както казахме, нещата, за които говори апостол Павел, и то доста директно и доста остро, са неща, които ние хората наричаме, хайде да не кажем грехове, но пороци. Ние говорим за пороци и за добродетели. Т.е. за неща, които пречат на характера ни да бъде това, което може и трябва да бъде. Това, което ни пречи да бъдем човечни, да бъдем добри, всичко това, за което нашето вътрешно естество е нагласено. И пороци, които и добродетели, които всъщност ни осъществяват. Неща, за които сме сътворени, неща, които са в хармония с нашето сърце, с нашия ум, с нашата душа и нашите копнежи. Така че апостол Павел говори за всички онези пороци, от които ще страда човечеството в последните дни. Днес бих искал да се спра върху един конкретен порок на обществото в последно време. И макар този порок да не е конкретно споменат в този дълъг списък от пороци, бих казал, че всичко останало, за което говори апостол Павел, е някаква негова форма или негово проявление. Та днес бих искал да говоря за порока на самодоволството. Дълго време размишлявах върху тази проповед и може би месеци наред тя съзряваше в мен, защото в крайна сметка става просто за нещо много сериозно. Толкова сериозно, че той е пропило цялото ни битие като съвременни хора.
И когато нещо ти е много близко пред очите, няма склонност да го виждаш. Забелязвали ли си? Забелязали ли сте? Много по-лесно е човек да види съчката в братовото око, отколкото гредата в своето собствено. Ето защо в тая притча Христос всъщност иска да ни каже, че ние имаме нужда един от друг. Аз имам нужда от очите на брата, за да видя своите собствени очи. Ето защо преди да изкажа това слово, на мен ми трябва много чифтове очи, за да сверя дали е истина това, което ще ви кажа и дали наистина достигнал до разбиране за проблема. Тъй като, както казах, проблема е толкова съществен и толкова дълбоко е пропил самите нас и обществото, в което живееме, че дори не го констатираме като такъв. Може би никой от вас не си е задавал сметка и никой не се е опитал да разбере какво е това самодоволството. Добро ли е то, порок ли е или добродетел? Така че тази сутрин ще прекараме малко време в анализиране на този проблем. Порока, самодоволство. Вижте, първо да почнем от пороците, малко от по-конкретното и да се насочим, по-общо и да се насочим към по-конкретното. Лично аз вярвам, че дори факта, че ние сме християни и живеем духовен живот, ние продължаваме да носиме своите слабости и продължаваме да носиме раните на Адамовото естество. По един или друг начин всеки един от нас изживява трагедията на грехопадението и по различен начин е наранен от грехопадението. Ето защо в нашия собствен живот ние преживяваме пороци в различни сфери от живота. Но самодоволството е порок, който всеки може да прояви. Не всеки може да бъде алкохолик, например. Но всеки може да бъде самодоволен. В една или в друга степен. И това е най-опасното нещо на този порок. Та пороците са нещо, което не ни позволява да живеем божествения живот в пълнота. Ако трябва да го олицетворя по някакъв начин или да го изразя с картинка, за да не се чувствате като на лекция по психология в университета Климент Охридски или някъде другаде, пороците са като нея камъчета, нея песъчинки или ония прах, който задръства филтрите на прахосмукачката. Просто в един момент, когато филтрите са задръстени или пък турбичката е пълна, прахосмукачката се държи нормално, както обикновено. Харчи ток на всичкото отгоре, създава нормален шум, обаче не чисти. В момента, в който пороците задръстят филтрите на църквата и задръстят протичането на духовния живот в живота на индивида и на всички, които съставляваме тази духовна общност, нашата прахосмукачка, си реч, нашата църква, си се движи. Нали, харчи си ток, харчиме си пари за наем, за разни други работи, за дейности. Привидно ние сме тука, обаче ни няма. Защото никаква работа не вършиме. Какво се случва в такъв момент? В момента, в който ти е пълен филтъра, или са ти задръстени филтрите, ми изчистваш ги. Изчистваш ги. Отваряш капака, хвърляш каквото трябва, или сменяш, измиваш, чистиш, за да започнеш работа отново. Ето защо в живота на всяко служение, на всяка църква трябва да има такива моменти на преосмислене, моменти на желание, в което ние трябва да си прочистим филтрите. Всичко това, което ще ви кажа, го казвам в името на това, всеки един от нас да се прегледа и да види дали не създава само шум и не харчи ток, а всъщност не върши никаква работа. Защото е възможно да е задръстен от най-различни пороци. Може ли главният порок на самодоволството, който не му позволява Божествената благодат не само да дойде, но да изпълни мисията, с която ни дава. Затова апостол Павел говори, че има едно опасно състояние на християнина, в което човек да има вид на благочестие, да има вид на човек, който се изпълва със Святия Дух, да има вид на човек, който знае истината и който я живее, но всъщност това да не е така. Всъщност човек може да е една задръстена прахосмукачка, която не върши никаква работа. Та дори това, че сме в Бога, не ни запазва, не ни дава никакъв имунитет срещу пороците. Ето защо трябва да има моменти на преосмислене и на нещо, което ние наричаме покаяние, метаноя, обръщане на обратно, обръщане на перспективата, обръщане на мислите, промяна в действие. Така че самодоволството, това е нещо, за което ще говорим тази сутрин. Думата за самодоволство не се среща в Библията.
Новия Завет не споменава такава дума никъде в текстовете си. Но ранните църковни отци се занимават изключително много с този проблем. В своята етика и в своето приложено богословие, така можем да кажем. Та гръцката дума за самодоволство, която идва от текстовете на светите отци, е много интересна и много ми се иска тази сутрин да напрегнете вниманието си така, че да я запомните, защото съм сигурен, че това е едно богатство, което веднъж влезло в сърцата ви, може да ви помогне в много ситуации. Та, думичката е авторитмия. Гръцката дума за самодоволство е авторитмия. Може би сте чували термина аритмия, който се употребява в кардиологията и обяснява един момент, в който сърцето излиза от нормалния си ритъм. Знаете, че за да функционираме правилно, сърцето ни бие в определен ритъм. И в момента, в който сърцето заболее, то може да излезе извън ритъма и лекарите наричат това аритмия. Тоест, сърцето излиза извън нормалния си ритъм. Но авторитмията е състояние на сърцето, в което сърцето влиза в собствен ритъм. Не е определен от нищо друго. Забележете, ритъма, в който бие сърцето ни, е нагласен от Твореца. Това тиктакане на сърцето, то е ритмично и то е определено от Твореца. Никой от нас няма тук някакъв таймер или нещо, което да определя ритъма, с което да бие сърцето. Той ни е даден от Твореца. И в момента, в който сърцето се пробуди и започне да бие, то бие в ритъма на Твореца. Нали? Но, вижте, ако го видим това нещо в духовния смисъл, сърцата понякога излизат в аритмия, нали? Извън ритъма. И започват едни неравноделни тактове, като българска народна музика. На човек му пизлява в такъв момент. И разбира, че това сърце трябва да си има някакъв ритъм, но ритъм даден от Твореца. Но авторитмията е състояние на духа, в което човек определя сам живота си и той задава ритъма. Той казва на каква музика ще играе сърцето му. И това е състояние, в което човека не желае никой друг да се вмешателства в определението на ритъма. Та авторитмията или самодоволството е момент, в който човека решава сам да определи себе си. Другите му стават излишни. Той става висше благо за себе си. Та, самодоволството или авторитмията, както вече казахме на гръцки, е състояние, в което човека сам определя ритъма на своя живот, разчита единствено на собствените си сили и самия той сам за себе си е единствена причина за изпитване на блаженство или недоволство. От тук идва идеята за самодоволство. Човек е доволен сам на себе си и сам за себе си. В момента, в който човек започва да изпитва доволство без другия, то е в сферата на самодоволството. В момента, в който човек не иска никой друг да се вмешателства в неговия житейски път, защото това си е неговия живот, в крайна сметка, той е в авторитмия, в самодоволство. В момента, в който човек не иска да предаде живота си, да е морално отговорен към висше същество, той е в авторитмия. Самодоволство. Той е висше благо за себе си, разчита на собствените си сили, сам определя ритъма на своя живот и сам по себе си изпитва доволство от себе си. Всичко друго и всеки друг по абсолютно излишно. Как да разпознаем самодоволните хора? Има много примери за това. Те са навсякъде. Ние сме такива в известна степен. Самодоволният човек, например, е обсебен със себе си. Много често ние като християни говорим за хората, които са обладани от демони. Демонични сили идват, мъчат душите на хората, извръщават мислите им, сгърчват телата им. И ние сме много дръзки в случаите, в които сме изправени пред демонично обладан човек. В сряда говорихме за това, че освобождаването от демоните е едно от чудесата, едно от знамените, които ще следват повярвалите. Но искам да ви кажа, че хората, които са обладани от себе си, са много повече от хората, които са обладани от демони. И вижте, за хора, които са в авторитмия, в самодоволство, които са обладани от себе си, така да се каже, също трябва да има служба на освобождение. Но тук не са нужни крясъци, не е нужен напънта и пост, не знам дали ще помогне. Всичко е свързано с просмислене на ценности. С пускане на един духовен отвес, който ни дава да разберем на къде стоим, в каква посока сме тръгнали. Включването на един духовен GPS, такъв пътеводител, дето се свързва там с пътник и ни показва коя е посоката и започва да ни казва, аз сега 200 метра наляво, завиди. Не знам някой дали
дали употребявам такава система, но има такива системи. Така че за хората, които са живеят в самодоволство, са хора обсерени със себе си. Те не разчитат на други и нямат нужда от други. Един прост пример. Когато седнеш на разговор, който съвсем искрено си пожелал с човек, който страда от самодоволство, и започнете да говорите, може би вие ще инициирате разговор и се опитате да му кажете на този човек защо искате да се срещнете с него, обаче изведнъж всичко това, което ще ви бъде казано, ще бъде като булдозер, който ще изрине и желанията ви да говорите с него и въобще способността да изкажете защо въобще сте там. И от тук нататък започва. Аз така, аз иначе. Пак аз това, пак аз онова. Пак моето така, пак моето иначе. Чакай да ти кажа на мен какво ми се случи. Чакай да ти кажа какво аз си купих. Искаш ли да ти покажа какво има вкъщи? Ти знаеш ли на мен какво ми се случи? И едно аз, такова, моето, изведнъж центъра се измества и този човек започва да изпълва това пространство между мен и него със себе си. До така степен, доквато степен airbag или как се нарича на български това? Airbag. Въздушната възглавница изпълва пространството между кормилото и шофьора. В един момент, като те затисне, просто няма място за мързане. Вижте, самодоволният човек никога не пита как си, какво става с вас, имате ли хляб на маста, децата как са, ходят ли на училище, как е духовният ти живот, разкажи ми нещо за себе си, бяхте ли на море, имате ли такава възможност. Не, той не се интересува от другите. Това, което го интересува, е другите да са заинтересовани от него и възможност той да изкаже себе си. Защото самодоволният човек няма нужда от други, няма същинска нужда от други. Той има нужда от публика, от хора, които да го... които му се възхищават. Така че ако той търси разговор или срещи, е то защото той в една неуморима среща търсене на публика и хора, които да му се възхищават. Такива са самодоволните хора. Разбира се, някои са по-крайно самодоволни, други не чак толкова, но всички страдаме от такова нещо. Ето защо редно е от време на време да сверяваме сърцата си и да видим вас, защо искам да съм с другите. Заради другите или заради себе си. И когато говорим и когато общуваме ли, или аз им съобщавам себе си. И аз се вмествам в цялото това пространство и измествам всичко останало. Много е просто. Самодоволният човек смята, че той знае най-добре, че той има най-хубавите неща, че той е най-компетентен, че винаги до него трябва да се допитат за абсолютно всяко нещо, защото той е енциклопедия, той може да каже всичко, знае всичко и не само това, но това е най-правилното, това е истината. В най-чистия вид. Ето защо, ако не зачетеш мнението на такъв човек, не му се обадиш и не му казваш, какво ще кажеш, какви плочки да си сложа в банята, или ако не му се обадиш да кажеш в кое училище да запише децата, или ако не му поискаш мнение, ма за най-малки и тривиални неща, той се обижда. Обижда се. Нацупва се. Сърди се. Вижте, някой от вас ще казва, чакай сега, ти говориш тук за невярващи хора. Не. В момента аз не проповядвам на невярващи хора, в известен смисъл и невярващите не ме интересуват. Най-малкото, което е в неделя сутрин. Вие ме интересувате. Аз се интересувам от себе си. Аз се интересувам от нас и как ние като духовна общност функционираме. И дали само създаваме шум и харчиме ток или наистина работиме. Това е много важно за мен. Това е много важно за абсолютно всички нас. Така че самодоволството е един изключителен паразит, който може ви задръсти до такава степен, че вие привидно да функционирате, но всъщност да не сте абсолютно ефективни. И когато човек страда от самодоволство, той започва да... външния му живот започва да се разминава тотално с вътрешния. Имаш вид на благочестие, но отречен от силата. Това е самодоволният човек. Но тези, които си задават въпроса, възможно ли е всъщност да говорим за самодоволство, когато сме в Бога. Има ли духовно самодоволство, тъй да се каже? Християнско самодоволство. Не само има. А по-моему, това е най-страшната форма на самодоволство. Искам да ви прочета един разказ, който се намира в Евангелието от Лука, 18 глава. Всъщност това е една притча, която Христос каза на определена група от хора
Така че когато говореше, той визираше много строго определена група от хора, които го бяха заобиколили. И така 18 глава от Евангелието по Лука, от 9 стих до 14 включително. И на някои, които уповаваха на себе си, че са праведни и презираха другите, каза тази притча. Кой човек, който уповава на собствените си сили? Кой човек, който само определя ритъма на живота си? Човек, който живее в авторитми и си реч самодоволни. Двама души влязоха в храма да се помолят. Единият беше фарисей, а другия бирник. Фарисея, като се изправи, молеше се в себе си така: Боже, благодаря ти, че не съм като другите човеци. Грабители, неправедни, пролюбодейци, особено не като той бирник. Понеже постят важно седмицата, давам десятък от всичко, което придобия. А бирникът, като стоеше издалеч, не искаше дори очите си да повдигне към небето, но удреше себе си в гърдите и казваше: Боже, бъди милостив към мене грешник. Казвам ви, че той е слезал дома си оправдан, а не онзи. Защото всеки, който възвишава себе си, ще се смири, а който смирява себе си, ще се възвиси. Та Христос говори на една специална аудитория, хора, които се казва, разчитаха сами на себе си, или уповаваха на себе си и смятаха, че са праведни. Не само това, но презираха другите. Както казах, самодоволният човек смята, че трябва да бъде стандарт за всички останали, защото той е истината за всички хора. Това, което прави, той е най-доброто. Това, което той смята, е най-добре. Той е най-компетентен и неговото мнение е най-валидно от другите. Така че защо някой да бъде нещо друго, освен това, което е той? Но вижте, още по-страшно е не когато си събрал една група от слушатели около тебе да те аплодират, а когато ангажираш самия Бог със себе си. И когато го хванеш за слушател, както казваме ние на улица. Вижте, той фарисей беше хванал Бог за слушател и му казваше: Господи, виж кой съм аз, гледай ми къв съм страхотен. Е, по-страхотно това може ли бъде човек? По-праведен, по-благочестив, по-дисциплиниран, по-вярващ. Добре, че не съм като другия. Самодоволният човек не отива при Бога заради Бога, а заради себе си. Ето това беше основният движещ фактор на фарисея. Господи, гледай ме мен. Ако искаш да знаеш какво да си Бог, очи се от мен. Това беше подтекста на казаната молитва. Извинете. Нали, ако искаш някакъв акъл, знаеш ми телефон. Това са подтекстове и поднива на самодоволството, което се изразява точно в една такава самодоволна, себеправедна молитва. Господи, ако ти си направил човека за нещо, аз съм случил, аз съм в десятката, аз по-висок резултат на този спис не може да бъде взето, от който и да е било останал. Тъй, че както казахме, самодоволният човек, особено който е вярващ, може да ангажира не само хората, но и Бог със себе си. И да изпълни пространството на разговора между Бог и себе си със себе си. Боже, виж ме мене. Боже, гледай какво ще стане сега. Господи, гледай как ги прави нещата. Господи, страхотен съм. Това всъщност не е молитва. Защото молитвата значи моля се. Господи, моля те. Господи, моля те. А да кажеш моля те изисква известно смирение, което не прозира в молитвата на фарисея, в никакъв случай. Смирението беше по-скоро ония разбит човечец, който може би лъгал, крал и правил какви ли не други злини, които ние директно пътник за ада. С два билета за резерва един. Но той човек имаше благоприличието да не страда от самодоволство. От религиозно самодоволство, което си ангажира Бог и си оправил за слушател и му говориш за себе си. Той човек беше разбит от поведението си. Знаеше, че нищо в живота му не е както трябва и искаше милост. Така че единия се хвалеше, а другия се молеше. Ето това е разликата между самолюбивия или себедоволния човек и онзи, който иска да се изправи с небето. Тъй, че, както казахме, има много тежка форма на духовно самодоволство, в което смятаме, че едва ли не ние имаме толкова много в себе си, че то е достатъчно да ни оправдае пред Бога. Един момент, в който самодоволният човек така се е влюбил в себе си, че едва ли не смята, че той е достатъчно добър и може да дойде пред Бога. Ето защо самодоволният човек не може да осъзнае Бога до тази Бога.
нито пък може да живее в него. Защото благодата е нещо, което ни е дано, понеже не го заслужаваме и няма с какво да го придобием. Христос не пожела да обърне внимание на самодоволни хора. Хора, които са доволни от себе си и смятат, че те са постигнали абсолютно съвършенство. Вижте, апостол Павел, който казва, че досежен закон е бил съвършен, в един момент на осъзнаване от това самодоволство, което дава закона и машиналността в религията, казва, счета всичко за измет. Само Христос да придобие. Знаете ли какво казва след това? Също това послание на Филипяни. Не считам, че съм уловил. Не считам, че съм уловил, но като забравям задното, простирам се напред към определената от Бога награда. Господи, какво става тук? Он е човек, който живееше в абсолютно самодоволство, защото според закона е съвършен. И с право можеше да презира другите за техните несъвършенства. В един момент разбра, че самодоволството, духовното самодоволство, това доволно, че можеш, че знаеш, че си го направил както трябва, трябва да се хвърли в боклука. И да се започне от начало в едно смирение, в което колкото и да си колосален като духовен човек, колкото и да си голям гигант във вярата, все пак трябва да си кажеш. Не аз съдя себе си, но Христос ме съди. Аз не съм уловил. И като забравям какво съм направил сега, простирам се напред, като че ли нищо не съм постигнал. В тотално смирение пред Бога, но достигна възкресение от мъртвите. Това е смирение. Това е човек, който е разбрал, че самодоволството определено не е пътя. Това е човек, който е разбрал, че не авторитмията е истината за човек. Но нещо много по-възвишено. Нещо, което аз наричам теоритмия. Богодоволство. Тая дума си измислям. Простете, имам право на това, поне на моя амбон, имам право да си измислям. Но човекът е създаден, за да бъде в теоритмия, за да приеме ония ритъм, който му създава или му задава Твореца. Понякога ритъма, който Бог ми дава в моя живот, е различен от твоя, но въпросът е дали аз като човек съм се смирил и се смирявам продължително целият процес на живота си пред Бога и искам Бог да задава ритъма на моя живот. Дали аз се оглеждам Бога и дали душата ми се вижда в Бога като огледало и се измерва себе си с Бога. Защото е много важно да разберем, че самодоволният човек възприема себе си като стандарт. Не само за себе си, за всички останали. Но вижте, човек е създаден за нещо много по-висше. Човек е създаден не да бъде себе си, не да бъде друг като другите, а да бъде като Бога. Човек е създаден за теоритмия. Ето защо това авто или само, както го превеждаме ние на български, е много грешна постановка, много грешна платформа, от която да тилят на самолета. Авто е изцяло грешно за човек. Всичко започва с Бога. Този, който беше преди Едем. Преди да се появи човека, преди да бъде изваден от прасония, който е инициативата за всичко. Най-жертвана любов, която първо ни възлюби, още преди да се появим в съществуване. Онзи, който преди сътворението на света ни е предопределил за добри дела, т.е. задава ритъм на живота, който ти и аз трябва да следваме. И в момента, в който излеземе в авторитми и започваме да се движим в собствените си пътища, едва ли не казваме на Бога, Господи, моето е по-добро от Твоето, какво се превръщаме? Превръщаме се в нещо, което има вид на благочестие, но е тотално отречено от силата му. Един кимвал, що дрънти, камбан. Само голям шум се създава. Но никакво реално действие, никакъв истински духовен живот. Но Бог ни помогне да избягаме от безумието на авторитмията и да влезем в истината за нашия живот. В ритъма, зададени от Бога. Така както казахме, истинското доволство идва тогава, когато човек се синхронизира с Бога. Когато влезе в божествения ритъм за своя живот. Апостол Павел в един момент на откровение, говорейки за своите нужди на мисионерското поле, казвам на филипяните, аз благодаря на Бога, че вие ми помогнахте в моята мисия. Но нека да ви кажа, дори вие да не бяхте дали, аз съм се научил да живея добре във всичко. Вижте, тук диалог или монолог, защото това е писмо, започва като че ли да тръгва в една посока на самодоволство. Аз съм се научил да живея добре във всичко. Самодоволният човек говори така. И в малко съм се научил да живея. И в много съм се научил да живея. Ти какво знаеш за мен? Аз знам всичко, бе. Ела аз да те науча. Обаче,
Павел коригира нещата, като моментално след като казва, аз съм се научил да живея доволно във всичко, казва, за всичко имам сила чрез онзи, който ме подкрепява. Някой ще каже ми? Откъде идва силата на доволството? Откъде идва това блаженно чувство? И тази способност да бъдеш гъвкав във всяка една ситуация. Бог. Павел е в ритъма, който Бог му дава. Павел е в ритъма, който му е определен от Бога, от църква в църква, от континент на континент, за да разпространява Божието Слово. И съвсем не е доволен от себе си. Доволен от Бога. Защото за всичко има сила, че са този, който го подкрепява. А вижте, усещането на човека, който е доволен в Бога и човека, който е доволен от себе си, е тотално различно. Човек, който е доволен в Бога, се държи по различен начин. Говорим за авторитми, за определени ритми. Вчера бяхме на сватба, ожених на Веско, в Пловдив, ожени се за една пловдивчанка, която ще изгради тук в Стара Загора. Но за пореден път ми се напомни, че българският народ знае много за ритмите. И всъщност, че ние от край време сме хора, които живеят с ритъм. Та по време на всяка сватба, дори и пасторите, включително и моята скромна особа, си позволява да играе хора. Знаете ли, за българските хора ритъм е много важен. Ако си в Германия или Холандия да ме изгледат холандците, може и без ритъм да си играеш. Нали? Аз съм гледал испанци как танцуват. Примерно, разни такива авторитмични, нали, постановки. Обаче българското хоро, като се хванеш на хорото, трябва да тичаш да стъпваш по стъпките на ритъма, зададен от водача на хорото. В момента, в който решиш да включиш на авторитмия, на собствения ритъм, объркваш цялото хоро. Разбираш ли? Та живота е едно такова хоро, духовният живот е едно такова хоро, в което Христос дойде да ни покаже какъв е ритъма, който Бог определя за човека, да поведе хорото и оттам нататък, ако ти се включиш на хорото, трябва да стъпваш по ритъма. Иначе объркваш всички, не само себе си. Ужасно е да видиш едно хоро, което се разкъсва от неспособността на някой да влезе в ритъм. Това е много жалка картинка. Мисля, че всеки един от нас знае за какво точно става въпрос. Така че влезме в стъпка. Нашата ритмия, нашия ритъм, нашия пулс се задава Бога. И във всяка една молитва, смирено, трябва да се молим така, като че ли не сме достигнали. Само тогава има шанс да научим. Защото ако учениците страдаха от авторитмия, никога нямаше да кажат на Исус: Господи, научи ни как да се молим. Йоан е научил своите ученици. Разбира се, Христос не ги прати при ония фарисей, който си хванеше в синагогата, а ги научи. И понеже аз искам да бъда научен, и понеже аз искам ти да бъдеш научен, и вярвам, че ти желаеш самия ти да бъдеш научен, редно е във всяка една молитва да заставаме пред Бог, който е огледал на ушата ни така, като че ли не сме достигнали. И като че ли за първи път се учим. Това е единственият начин да влезем в ритъм с Него. В противен случай можем да го изпуснем. И можем да затанцуваме това хоро около телето в пустинята. Хоро, което не води в Ханаанската земя, но оставя костите ни в полето на пустинята. Та, много важно е да разберем, че теоритмията, т.е. доволството от Бога, живота в ритъм с Бога, моментално ни въвежда в нещо. Още една дума се изведи. Койноритмия. Койнония е гръцката дума за общение и това е думата, която обобщава църквата в апостолско време. Църквата беше койнония, общение от светиите. До така степен тая дума е важна за раното християнство, че тя влиза и в апостолски, и в никейския символ на вярата, като се казва: аз вярвам в един на свята, Вселенска църква, и в общението на светиите. Сиреч, църквата в естеството си, каквото и ще да е друго, институция, сграда, церемониалност, разни събирания, преди всичко е общение. За съжаление, за православния католика, църквата е причастие. Пет трошички хлеб и една глътка вино, които носят нещо мистично със себе си. Окей, това е част от църквата, не мога да бъда съгласен, че това е църква. И че след това, като падна една бомба в църквата и всеки си отива къде е, той и започва авторитмия, започва собственото си самодоволство и хич
не иска да знае за другите. Пълно безхаберие. За кой откъде е, кой какво го мъчи, кой какви молитвени нужди има и кой за това има да прослави Бога. Протестантският вариант на църква, изродения вариант на разбиране за църква е проповед. Колко от вас идва тук заради проповедта? Аз съм тук заради моята проповед. Искам да ви разкрия най-истина тази. Моята проповед не е църквата. Там в символа на вярата, когато повярвалите езичници са отивали на ръката, не са изповядвали, аз вярвам в свещената проповед. Се изповядвали, аз вярвам в общението на светиите. Човекът, който живее самодоволство, в автовидния, тя е нужна от други. И той смята, че живота с Бога е като игра на голф. Колко от вас са играли голф? Играта на голф до известна степен, в голямата си част е индивидуална игра. Защото всеки си има един стик, една желязна пръчка и едно топче. И целта е това топче се вкара в дупката. Като замахваш. С замахването много от нас са добри, с удрянето също. Но много от нас смятат, че духовният живот е точно като игра на голф. Господ е хванал стика и бум, удрян и ние индивидуално трябва да си намерим пътя до дупката. За да влезем и наистина да бъдем успешни. Но аз си мисля, че има една друга съвсем по-различна картина от духовния живот. Пак игра, защото използваме топки като дороги тази сутрин. Църквата и живота с Бога е по-скоро като билярдна маса. Значи представете си една маса за билярд. Когато играта започва, топките се нареждат в един триъгълник в средата и играча с една щека взима една бяла топка, с която разбива другите, които веднъж ударени от бялата топка започват да търсят собствената си посока. Но знаете ли кое е много важно в играта на билярд? Способността да разбереш как е възможно една топка да удари друга топка, така че тя да влезе в ъгъл, да влезе тук. Духовният живот е точно това, приятели. Духовният живот не може да има авторитми, не може да има самоопределяне на пътя. Аз определям твой път. Ти определяш моят път. Ние взаимно определяме пътя си. И ако аз не те ударя, или ако ти не ме удариш, нито ти можеш да влезеш, нито аз мога да влеза. Притъм определено Бога. Разбира се, аналогията може да се осложни и можем да кажем, че бялата топка Исус Христос, той ни дава първи удар, ние вече по инерция си търсиме местата, но оттам нататък играта започва. Всички ние сме наредени на масата. Разбирате ли? Няма авторитмия, няма живот, в който ти само ти и Бог. Няма такова небе, приятели. В противни случаи трябва да се направи отделно небе за тебе, пък друго за мене. Представете си тогава, няма да има три небета, както казва Павел, ще има 300 милиона небета. И всеки в своето си небе. Аз не искам такова небе. Аз искам небе, в което да съм с тебе. Небе, в което ти и аз да сме заедно. Ето защо, ако аз съм тръгнал там, за това небе, аз мога да тръгна там заедно с тебе. Единствено с тебе. И не мога да живея в живот на самодоволство, в авторитмия. Ти определяш моя ритъм, аз определя твоя ритъм. Когато аз чукна теб, ти отиваш тази посока. Когато ти чукнеш мен, аз отивам в друга посока. Това е единственият начин. Ето защо, приятели, истинската наслада в Бога и насладата от общението със светиите е истината за живота. Само в църквата се коригира, той е вроден от греха егоизъм, който всеки един от нас носи. Егоизъм, който ще ти издигне като висше благо над всички останали, срещу всички останали. Който ще те накара да се наложиш като стандарт за всички, че защо не и за Бог. Който ще те накара да дойдеш при Бога не смирено, а гордо, с изпъчени гърди да му кажеш: Господи, аз заслужавам, дай ми. Единствено църквата, общението на светиите е място, в което ние се умиваме от нечистотата на всички пороци, колко повече на самодоволството. В църквата аз преживявам доволство, различно от това моето, сам за мене. Моето аз като висше благо, аз за себе си. В църквата аз преживявам доволство с тебе и разбирам, че това доволство е много по-пълно и много по-истинско. Ето защо тая сутрин призовавам всички вас, които по някаква форма страдате от самодоволство. Това е бичът на новото време. Време, което ще дава възможности на всички нас да избираме, да имаме, да притежаваме и все повече ще ставаме самодоволни и самодостатъчни. Време, в което човек
съвсем съвестно и съвсем искрено трябва да избере другия, трябва да направи усилия да преодолее това, което ни разграничава. Аз не искам и отказвам да пастирувам църква, която всеки живее за себе си. Абсолютно съм удоволен. И смята, че е на някакво игрище на голф, което той е единствената топка на терена. Аз искам да съм в църква пълна с хора, които са заздравили взаимоотношенията между себе си и са разбрали, че без другия не може. Че радостта от живота без другия е всъщност акт. Адско блаженство, ако въобще такова. Затова нека изберем един друг. Хора, не позволявайте големия град да разруши взаимоотношенията помежду ви. Не позволявайте мисълта, че вие сте най-важното нещо. Вие сте ония, за който, единствения, за който небето е създадено. Да ви накара да станете арогантни, да станете невежливи, да станете несъстрадателни и нечувствителни към нуждите на другите. Елате тук, защото тук е място на общение. Елате тук и създайте контакти. Ударете се така, че всеки да започне да отива в посока, указана му от другия по някакъв начин. Много важно е да преоткрием, че църквата е общението на светиите. Нещо, което самодоволството ще замогли от погледа. Ека Бог да ни благослови, искал да се изправим и да се молим. И дано тая молитва да е пречистване на филтъра. Иска ми се да бъда приятел на всеки тая църква. Истина ви го казвам. Иска ми се да влезе в дома на всеки. Не съм влязъл в дома на всеки, защото не всеки ме е поканил. Но ми се иска да познавам всеки, да бъда приятел с всеки. И доколкото ми позволяват силите и възможностите да го правя. Но искам да ви кажа, не всеки може да бъде приятел с всеки. Не всеки може да определи траекторията на живота на други или да му зададе ритъм. Но въпросът е, когато дойдем тук, да има въжета, които ни държат, да има приятелство, да има съмишленици. Така че вдигни телефона и се обади на някой. Искай да го чуеш как е, не просто да му кажеш как си ти и какво ти трябва. Създай истински приятелства, истински взаимоотношения. Всичко това, което казвам, го казвам под шапката на това по-голямо видение, което Бог ми е дал за тази година. Приятелство. Враг номер едно на приятелството е самодоволство. Самодоволният човек няма нужда от приятел. Той сам е приятел на себе си. А това е въобще възможно. Затова направете усилия да се тласнете в правилна посока, да влезете в ритъм от Бога, да не обърквате това хоро, което се играе тук. Но напротив, да влезете в един ритъм. Заедно с другите. Това зависи от вас. От никой друг. Нека се моля. Боже наш, благодариме Ти. Благодариме Ти за това, че си така търпелив и милостив и за това, че не ни изведе от играта в момента, в който сбъркахме. Господи, благодаря Ти за това, че въпреки, че преживяваме известни задръствания, известни затлачвания в нашия духовен живот и не позволяваме Божествената сила да протече пред нас, а просто я консумираме, Ти все пак си готов да ни простиш. Все пак си готов да ни изправиш, да ни вкараш в ония божествен ритъм, който задаваш на всички нас на това място. И тая сутрин, Господи, аз лично, като човек, съзнателно се отричам от моето пагубно самодоволство, което ме води в погибелен път, което ме разграничава от другите и ме кара да бъда доволен от себе си, доволен със себе си, доволен за себе си. Господи, искам на първо място да съм доволен в Тебе. За всяко нещо да имам сила, понеже Ти ме подкрепяваш. За всяко нещо да се оглеждам в Тебе, Господи, и да разбера дали съм като Тебе. Във всяко нещо да утвърждавам Теб като стандарт, а не себе си. Научи всички нас, Господи, да се молим с такова сърце, като че ли никога не сме тръгвали в този път, като че ли никога не сме случили, като че ли никога не сме научили и не сме постигнали. И в смирение и почет да се молим за мъдрост и разбиране. За ритъм, който идва от небето. Помогни ни, Господи, да заобичаме онзи, който е до нас. От ляво, от ясно, отпред, отзад, онзи, който е на последния ред. Позволи ни, Господи, да сме тук заради общението на светиите, заради това свято тайство, в което Ти благоволяваш и над което излива Святия Си Дух. Помогни, Господи, да се зародят истински и трайни взаимоотношения. Взаимоотношения, които се грижиме. Взаимоотношения, които обичаме. Които даваме. Помогни ни да бъдем истински. Помогни ни да бъдем като Тебе.
Всичко това се моли в святото име на Господ Исус Христос. И цялата църква казва: Амин.